your motherfucking hands up. Здравейте, потребители на YouTube, Puzzle Spider и Декстър Иванов Оф. И днес ще си чатя с маршавото куче. Шатро. Аз не ти ли казах тук. О, Така. чат с кучето. Вашето име е... Прочитане! Какво ми е името? Ама ги даде да сподели малко, да. Ай. Напиши Ладостин. Не, бе. Не, сетих се. Зласти ще се казвам. Зласти. Кучето подава лапа на зласти. Имам трън в лапата. Ще го извадиш ли? Не. Какво трябва да кажеш сега? Не. Майка си. Майка ти. Ебва, гледай го. Ама ги чакай. Кучето Кучето маха какво? с опашки. С зласти готино ми е днес. Сигурно и от времето. Кучето е съгласно с зласти. Але, ти майката по куче. Кучето гледа зласти. Зласти гледа кучето. Никой нищо не казва. Кено! Що не говориш, Кено? Жено. Просто така. Много разумно. Благодаря. Ей, един там, тук при нас, къде излизахме, един... Ти си педерас, еми... Той Кучето гледа с бласти в тимато, да и се питва на... Не знам какво става. Бояле! Тос, един вика... Един при нас вика... Да. Докато си... Не, чиса! Докато си... Да, бе, гледай, буждай! Искаш... Остроболка преди за мигата. После осъзнах, че магаре ме бе. Вашето име. се- Алекс. Що се реш? Не знам! Що се реш, не знам! Чат. Хора, пак са Щото плачи. си хей! Дали, искам да дам сподели да... Искаш да гледаш какви пости ще пиша. Много разумно обяснение. Той истина много... Ще дака ти момник. Не. Послушай, да, че Алекс те...
Еба! И какво? О, ще върваме един бат на другото. И какво? Биса тогава. Кучето и никой не казва нищо. Бождареш? Ай, стига, бе, искаш да гледаш. То. Just because. Алекс. Кучето се чуди дали с власти е наред. Ема се не пан Алекс. Ти. Да. Кучето започва да е вече цяло да... Реви, умри. Ока, нямаш проблеми. Написах му... Реви, Ама що не правя, пиши му. Ока, нямаш проблеми. Аре, баба. С власти. Виждали това. О, мага! Кучето... разбрах. Нищо. Това си бивали така. Чакай, ма. Бождаря, гледай, бе. Епа да. Аха. Гледай! Като дръснат от туалетна напиши. Аре са, като лайк. Ти, май ми се обади нещо. Ми се обиди нещо. Кучето, това е една такава пълна. Една такава пълна с зъби уста към зласти тряс. Зло снимаме мало. Ало, Ивчо, Дама. верно ли? Окей, чао. Тряс. Бождаря, бе, ще гледаш ли? Ти се прътнеш, не можеш. Айде да. Прътки мирише. Да, бе, абсолютно смрад. Като морски слон. Опа, къде бе го газари, гледай. Гледай, какво ще пиша аз. Зад. Бива си те да... Бива си те. Айде пък ти. Аре. Гей, бе, стига. Така. Ай, ще гледаме Декстър и Вълнов. Пускай споделито да не ти видят скайпа. Да, между другото. Чакайте. Това, ако се чете... Да, бе, чуваш се малко тихичко. Смешна снимка на Декстър, да я фанахме. И се балваме с нея, се мазикаме и си правим разни простайчени с пейнта. Смях голям. Така. Гледаш ли? Давай. Първо искам да видя това. Приемате. Кучето е щастливо и е доволно от вас. Това куче любичи е готово. Кучето се страхува, гладни сме. Кучето е тъжно. Песа ми мрази. Как ти да е? Чакай, хора, пак съм гладен. Какво да правя, такъв ми е? Ще дори за храня. Да, гледай, като се да пише, какво ще изкочи. Май! Майка ти да умре!
А, стига бе. Който гледа. Але... Дрешен. What the fuck, това стигна черно! Това стигна черно! Един калашников отбраса. Кучето вади един калашников. Сериозно ли говориш? Да. Сърдицам ти. Аре, сладко. Ще гледа Адевик сърдито продължава да мълчи. Не, айде говорим с Ирак. Ние смятаме аз. Да. Кучето се мръщи. Се мръщи. Много съм си сърди. Знаеш колко да грешиш. Бъркаш ме. Адевик ще съществува. Ха. Великий Алекс! О! Дами и господа, чакай, сега съм много щастлив да умреш, докато ценеш. Радвам се да го чуя. Дари! А, тук си. Дай, той ще разбина яко. Бащата си продам. Продаваше на магистралата. И чакай. Много е ефтино свято.
Ама бе! Дай! Така, дами и господа, това е за видеото. Няма. Това е за видеото, абонирайте си, дайте... Чакай! Sex home. Ако искате. It's how... Дай, гледаш ли?